Indo. Indo. Бойко, да го духаш майка ти, да еба, тъпа да еба. Провали България, курва мръсна. Давам старт, made in Spart. На българските извори рестарт. Избори мадафака и кой ще спечели карата влака. Пенсионера пак гласува за депутата. Дед му дай 50-ка и му направи кефа сега. Кебабчета, кюфтета, ми чупи щова раздава. И някакви дет още нямат цефтета, гласуват за негово. Още от CS1 и 6 използвам глок. Я погледни твоя кок, пак закъсняваш за тоя час. Калашник ти вадя курнас от Алкатрас. Бягай във вас, че си леко смешен педерас. И те пак искам моята на псом, няма проблем. Не мога да плувам, не карам кола и нямам жена. Нямам хубава трева, нямам кристал, нямам фет. Не съм голям човек и не съм изучен, нито съм голям юрдик. Няма стана политик, брат не е голяма вер, пък ти си психоаналитик. Бягай от тука, шо. Кифа ми добър так-так, вика ми ония, вика поръчва един събой, ама не от бързия влак. Так-так-так, кифа ми добър ли е так-так-так. Тая вечер май ще се обатачва парчето яко пак. Да, няма как да стане как. Искаш ли ти един тик-так или пак хап? Схапаш се за хапя. Село с джито ще учи да и ще го грабя ония от третия и ще го закарам до близката терапия. На поста няма как да се ходи с нея, просто моста няма кой остане, че моста е просто махнат и от порохова е леко смахнат. Няма с поста как да я премахнат от нашата граница на България. Айде ходим на гробищата, да ядем в чест жито. Къде ти е АМГ-то, мишка проклета, къде са ти 2 грама мишка? Да си ходил в храма, мистрала не дава, няма как да стане с мистерия, не е давала на цяла бяла за Коледа, няма как дядо Коледа ти пусни от машинката 5 реда, седмици, искаш да ти покаяни големи хубави цици. Кифа ми добър так-так, вика ми ония, вика поръчва един събой, ама не от бързия влак. Кифа ми добър так-так, стане с мистерия, не е давала на цяла бяла за Коледа, няма как да стане как. Искаш ли ти един тик-так? Тик-така, иска ти да си слага парата в джоба, ма няма как да стане ножко, че няма ти бърка пола. Попа иска ти гледа на свара, няма как да стане тази град да я изкара. А сега купа и седмица с пътия, искам да ми са паднат и всички да прибия. Ай ще ви покажа, че няма тази вечер да се напия. Тапата, мапата, санака, идва с ракията в нас и ще се подкараме и ще сме под маста, черешата ще е яко. Извънредно предаване. Марто и Алекс от честия се спалнат след малко и те. Очевидно лудите ги зоват. Искат с нас да друсат, да пият и да си правят живота кочен и да се уредят. Да, тук ще е бахти яката маса. Ще ви покаем как става се едно професионалисти сме от НАСА. И това вашето не е на нашото украса. И наймаме кола, защото на нас ни се кара. Това вас не ви мяза да се правите на такива детни сте по принцип и сте пълни помяри. Дърпайте от тука псевдотапанари. Ножко ви показа, че един ден като си преглътнеш егото, мегото и ви стане и гочно селото и избягаш от делото, няма как да преуспееш, а се пак ти хюмне е спрелото. Сепвам Великов, иска и той да се присъедини. Васко му вика, ай бягай брат при тях и тези мът гъби и това е грях. Аз не ям грах, ти не ядеш пилешко месо, веган не си боли мъга, защото не е песента пашата с песо. Не са пари, че накрая детето ти да не бъде отвлечено. В обида стана напечено. И това ми е любимото, отколкото вечно, твоето мечно. Мога ти кажа, че си лайно посечено. Тапата идва с водка в кола и чисто гола жена за мен в хола. И ще се редя на газа и ще направят вечерти. Ната за мен, ната за Вера, Марти от Враца. Изпил е цялата каца и в Ботев Враца гаргане каца. Няма как да те изпачка някой оттам, само ще прецака. И уръдът цака. Ей ти предно 50-ка на 10-ка, защото така е готино. Вчера се набутах една стотачка и днеска се избачка поредния, дето иска с мен да бачка. Скоро трябва да се ходи на врачка, защото искам да се набара пачка, плячка. От Варна съм и ми са мачка.